Предупреждението на президента, че демокрацията ще бъде поставена пред изпитание, беше подмината от анализаторите. Как от БСП разчитат този знак? Загубили ли са вяра в силите си да свалят кабинета на Бойко Борисов? В студиото е Красимир Янков, депутат от БСП и член на Националния съвет на партията. Здравейте! Здравейте! Да запомним... Поздрав и към имениците. Днес е много хубав празник. Да, голяма група от българите празнуват днес. Ще започнем обаче с малко по-различен, малко по-различна тема. Цяла седмица се върти и ние започнахме тук с Истанбулската конвенция. Какво отношението на БСП по въпроса? БСП следващата седмица вероятно ще има заседание на Националния съвет и това ще е част от дебата, който предстои. Иначе има изразена позиция на изпълнителното бюро. Но самата конвенция... И обръщам внимание, че е приета 2011 година. Защо точно сега Министерски съвет я разгледа и я предлага на Народно събрание? На мен ми е много любопитно да разбера отношението и мнението на Бойко Борисов. Бойко дали не отвлича отново вниманието на обществото от нещо, което предстои или се случва в момента? Какво е неговото мнение за конкретните текстове, след като в Министерски съвет... Има такъв дебат, разделено гласуване и след като той го внася самото решение на Министерски съвет в Народно събрание, смятам, че трябва да аргументира и мотивира. Той лично. И той е този, който задава дневния ред на Министерски съвет и своеобразно дневния ред на Народното събрание. Дневния ред и на обществото, коментирайки спорни текстове, които в интерес на истината са преплетени с... вече постигнати в Конституцията на почти всички европейски страни, включително и в нашата, норми на едно висше общество, към което се числим и ние като страна. Ние имаме исторически принос като партия. За равенството на половете, защото разбере някой, че за равните права е на жените и мъжете, за равното заплащане, отношението на работодателите към двата пола. Ама сега чакате Бойко Борисов да ви каже какво да е вашето мнение. Не, аз не чакам. Искам да знам Бойко Борисов какво смята, след като има разделение в обществото и има различни мнения, които стават достояние на цялото ни общество. Добре, последните няколко дни. А вие самия знаете ли какво ви е отношението към Истанбулската конвенция и този вмъкнат между редовете социален пол? Вие какво мислите по въпроса? Защото аз питам... Те са текстове, които предизвикват различни коментари. Иначе голяма част от текстовете са безспорни. Обещавам, че ще задам този въпрос какво мисли БСП, докато получа някакъв отговор. До този момент БСП не е изразила своята позиция. И аз ви казах, предстои заседание на колективния орган. Корнелия Нинова каза, че призова да се отхвърли. Позицията, която се тиражира на изпълнителното бюро, но ние функционираме с нашите колективни органи. И става въпрос за нещо, което исторически нашата партия има принос за това, което е записано в тази конвенция. Още в социалистическо време. Не става въпрос за третия пол. Обръщам ви внимание, че има спорни текстове, които предизвикат различно тълкуване. И точно по тях трябва да има и политически дебат, и консенсус. Добре. Вие преди заседанието на пленума имате ли ясна своя представа като личност и индивидуалност с Красимир Янков? Как ще гласувате в зала? Имам, разбира се. Как? Имам, разбира се. Но нека да протече дебата и в БСП. Но аз смятам, че стереотипите... Стереотипните роли на депутатите от БСП да уточним тогава. Те се отстояват от нашата партия и в исторически план от много години. И това, което е записано в конвенцията, ако се прочете внимателно, има два члена, които са спорни и предизвикат този дебат. И аз имам конкретно свое виждане, което е противно на така, както са записани текстовете в тази конвенция. Но с всички други, свързани с равните права на различните полове, малтретирането и отношението към жените, това, което е записано и в нашето законодателство, то е достатъчно категорично и няма нужда да бъде препотвърждавано с гласуването на тази нарочна конвенция. Да разбирам, че вие по-скоро ще бъдете против гласуването на конвенцията. Има различни видове гласувания. Значи, дали ще се гласува всичко или ще под условие. Предстои да имаме политическо решение, но вие сте прав,
има и решението на всеки един народен представител по собствено усмотрение. Да. Илияна Йотова също подкрепи конвенцията. Тя я подкрепи. Илияна Йотова включително е организирала и дебат при няколко години с разясняване на конкретни текстове на конвенцията. Да, като вице-президент и в лично качество, като евродепутат, също е отстояла. А защо евродепутат? Какво скандално виждате ще ви кажа самата конвенция? Освен, скандално в конвенцията ли? Веднага ще ви кажа. Два члена, които са спорни. Еми то два члена, господин Янков, могат да обърнат колата. Точно така. И аз имам конкретно виждане по тези текстове. Ами то хубаво, че имате, ама нещо витиевато тук. И ако трябва да бъде подкрепена, тя ще е под условие. Под именно условие за тези двата члена, за социални... Това е моето лично мнение, което ще изрази и пред органа на моята партия. Добре. Сега, любопитно е наистина, че евродепутатите на БСП са гласували за конвенцията. Пък изпълнителното бюро е против. Има ли някакъв разнобой? Именно за това ви казвам, че предстои това да бъде обсъдено в широкия формат на Национален съвет. Това е органа, който формира позицията на БСП. Изпълнителното бюро е оперативен орган, който може да прави предложения към колективния орган. Изразената позиция на изпълнителното бюро. А защо Румен Радев мълчи? Имате ли някакво обяснение по въпроса? Вице-президента му каза, че подкрепя конвенцията, пък той мълчи за сега. Да не станем свидетели на първия разнобой между президент и вице-президент. Е, няма да коментирам дали предстои или не предстои. Очакваме мнението и на президента. Но аз ви казах, за мен по-важно е да чуя мнението на Бойко Борисов. И ще се обърна и към камерата. Бойко, кажи си мнението и дали не отвличаш вниманието от други по-важни за обществото ни процеси, които текат в страната. Например? Какво е вашето подозрение? Е, има много. Значи, като започнете от пълния хаос в МВР и несправянето с конкретните задачи, минете през решението на държавата за втори лифт на Пирин, а без да има държавническо отношение и визия на държавата, какво ще се прави с туризма, с зимния туризъм. Има много важни за обществото ни вие теми, които трябва да се търси и политически консенсус. Вие да не би да не сте за втори лифт в Банско? Аз смятам, че решаването от страна на държавата за втори лифт е решаване на парче. И предизвиква в момента включително и напрежение. Тази тема се политизира, разбира се, и тя се изе от десните, които не са парламентарно представени, с което компрометираха и политизираха този въпрос. За мен е по-важно да има консенсусно виждане, решение на държавата, как ще развиваме зимния туризъм. Ще го развиваме ли? Само в Банско ли? А Боровец, над Берковица, пистите ще се развиват ли? Има и други курорти, които като комплексен подход държавата трябва да има виждане. Трябва да намери и управляващото мнозинство този широк дебат между политическите сили, за да имаме дългосрочна визия, какво правим с туризма. А не решаването на парче конкретно в Банско. Защо не е в Разлог? И защо не се развива Боровец? Какво стана с Супер Боровец? Разбирате ли къде е проблема? Не е въпроса, винаги има конфликт по отношение на дали ще развиваме туризъм или ще пазим природата. Експертите, ние не чухме експертите, които да дадат своя поглед за развитието на целия сектор и държавата да има своето виждане с политически консенсус, което да е дългосрочно. Утре го няма Бойко Борисов, идва БСП на власт и продължава концепцията, за която е намерен този консенсус. И то консенсус иначе има. Обвиняват еколозите, че има им плащали швейцарците да провалят българските курорти, което е смехотворно. Сами разбирате в какъв дебат влезе на обществото. И самия Борисов вие е виновен до толкова, че държавата взема решение на парче. Е, т.е. да не взема решение изобщо. Ама този лифт не се решава 10 години, господин Янков. И не мога, като ви слушам, тук 2 минути ви слушам, не мога да разбера. Вие за ли сте втора кабинка или против? Как да взема информирано решение, след като не съм чул експертите? Вие как взехте своето решение? Чухте еколозите, чухте десните или чухте аргументите на държавата? Като гледам опашките на хората, които чакат да се качат, да карат ски и да вземат, да си оставят парите в
българската економика. Да, всички ги виждаме опашките. Само че ще се върнат ли пак? Само че какво е бъдещето на туризма? Да развиваме само Банско, да не развиваме другите зимни курорти, да направим втори лифт, след 10 години ще се наложи да правим трети лифт. Или ще има държавата концепция как ще развива този туризъм, зимния туризъм. Ама този е национален парк, то там няма как да се строят до безкрай, защото именно за има това, една малка именно зона, в която може да се строи и то спортни съоръжения. Именно. Аз пак не разбрах, вие за ли сте или още не сте взел пак информирано съгласие или чакате Бойко Борисов пак да ви каже? Защото с Истанбулската конвенция чакате Бойко Борисов. Не, не чакам Бойко Борисов, любопитно ми е неговото мнение. Аха. След като поставя въпроса пред Министерски съвет, има разделено гласуване, неговото мнение не разбрахме какво е. Или ще се скрие зад колективното решение да на парламентарната група. Да не се връща. Иначе пак за втори лифт, пак ви казвам, пак какво е държавническото решение? Комплексно. Да, има такова решение за втори лифт. Има необходимост. Има необходимост. Ако има икономически обоснован, но вие проект, знаете ли какви снимки, примерно, аз видях, какъв е ангажимента на концесионера за поддържане на сервитута? Дали действително не е заплашена от екологична катастрофа планината? Къде са експертите? Как се взе точно решение за Банско? Няма необходимост и възможност да се развият други зимни курорти. Тоест само да не е Банско, а други да бъдат. Не, така не, да не, не, не слагайте думи в устата ми и не се опитвайте. Опитвам се да се изясня. Аз казвам, скоро ще ви видя на тези протести с градската деса. Ако искате пак вие ще да не носихте този плакат «Капитализма убива човека и природа». Не, господин Огнянов, сериозно, държавата е абдикирала от възможността да взема стратегически решения. Ръководството в момента на отделните министерства, управлението решава проблеми ден за ден, за да оцелее. Затова и се вдигнаха някои от заплатите в няколко сектора. Защото пред заплаха и страх от социален срив в тази година има в главата на Бойко Борисов. Но няма концептуално мислене как ще развиваме държавата за следващите години. И това е големия проблем. Има управленска програма, ама хайде да ще ме заподозрят, ако че искате, ще започвам да ще да седнем да разгледаме управленската програма и да видите, че няма нищо като хоризонт следващите мандати. А когато се подхожда сериозно към управлението на държавата, то трябва да има точно такова мислене, концептуално мислене с политически консенсус. Между другото, тук е функцията и на президента, може да бъде полезна, тъй като той има правомощията да свика такъв консултативен съвет по национална сигурност, който да бъде част от това общо решение за бъдещето на нашата държава. Добре, сега да видим концептуално в БСП как стоят нещата. Все още ли сте убеден, че хората свързани, ще ви цитирам правилно, хората свързани с приватизацията трябва да направят крачка назад? Ако трябва да ме цитирате или коректно, ще чакате ако трябва нещо да ме цитирате коректно, смятам, че тези, които са свързани с приватизацията, трябва да отстъпят. Ако искате, точно ще ви кажа. Трябва да отстъпят. Дойде време политиците на прехода да отстъпят. Всички участвали пряко или косвено в приватизацията, трябва да отстъпят, за да не бъдат в тежест на една ревизия на станалото през последните 28 години. Вие току-що, като го прочетохте, повторихте прецизно казаното от мен. Да. Да, смятам, че в този дебат, в който на дневен ред е и ревизия на приватизацията, тези, които са участвали и имат касателство към периода... Съпричастност. Касателство. Малко хора ще разберат, значи, този термин. Те, да. те няма да бъдат достатъчно отдалечени от самия процес и няма да бъдат достатъчно безпристрастни. Добре, затова защото колегата, смятам, да пред който го казахте, пропусна да ви зададе ребром въпроса. Смятате ли, че Корнелия Нинова трябва да направи стъпка назад и да подаде оставка като председател на БСП? Не, оставка на Корнелия Нинова не е на дневен ред. Има се процедура. И как това, ще направи тази това, стъпка? Което това за Корнелия Нинова ли беше? Това, което съм казал, важи и за Бойко Борисов, ако сте гледали внимателно. Бойко Борисов приватизирал ли? Самия Бойко Борисов има вина за усещането за несправедливо раздържавяване. 2001 година беше главен секретар и можеше по пресни следи, веднага... Горещи. Да, по горещи следи, да направи разследване. Да има
набор от документи, информация, която да бъде обобщена и да се знае истината. Да, забелязвам, че когато стане въпрос, нещо по-неприятен е въпроса, винаги се обръщате към Бойко Борисов, какво там трябва да стане. Аз ви питам директно, смятате ли, че според мен проблемът на държавата е управлението под ръководство на Бойко Борисов. Смятате ли, че затова винаги, когато има Корнелия Нинова в приватизацията, трябва да доведе до нейната стъпка назад? Смятам, че от въпросите, които се задават за този период, са от компетентността да отговори лично тя, не БСП. И пак не ми отговорите. Смятате ли, че тя трябва да направи така стъпка ви отговарям назад? Няма така да ви отговорите по друг начин. Не, няма да ви отговоря по друг начин, защото не е на дневен ред избирането на председател или смяната на председател в БСП. Тя се готви да бъде премиер. Смятате ли, че човек, който участвал пряко и косвено в приватизацията и за да не бъде в тежест, ще бъде добър премиер? Няма избори, но ако има избори, това ще го решат българските граждани. А като внасяте вота на недоверие, не искате ли да има избори? Значи вота на недоверие в някаква степен закъснява, защото темата, по която има решение за корупция, самия Европейски съюз, Европа вече даде своеобразен вот на недоверие на това правителство, като обяви, че България в момента е най-корумпираната. Но всеки вот на недоверие... Не бъркайте медийни публикации. Медийни публикации другото, в Европа. Между другото, знаете ли един виц как да... Които не са опровергани и не са отречени. На кого да платим Европа да спре да ни пише, че сме корумпирани? Това е един нов виц. Ама, нали, медийни публикации няма да замерете? След като стигаме до такива вицове... Нали няма да се замерете с медийни публикации? Не мисля, че трябва да с медийни... Някакъв вестник бил написал, че то не, че ние не сме корумпирани. Аз съм далеч от мисълта да тук да казвам, че сме ангелчета. Ама да казваме, че пък в Испания... Изконсумира се темата и аз мисля, че... Ага, изконсумира се друг път. Това трябва в някаква степен или да се конкретизира. Ще ви питам директно. Като внасяте вот на недоверие, смятате ли, че правителството може да падне? Вот на недоверие внася, за да се гласува и за да падне правителството. Ако има друга логика, сигурно визирате друга парламентарна група, която смята, че не е време да ще участва в вота на недоверие, ще бъде подкрепен този, който инициира БСП, но не е време да се сваля Бойко Борисов. Аз мисля, че БСП има друга позиция и иска свалянето на Борисов и уличава това управление като вредно за страната във всички сектори. И ежемесечно ни дават повод за вот на недоверие. И моето виждане е било не да се бавим с вот на недоверие, защото ние имаме конгресно решение от преди 3 месеца, а можем ежемесечно да уличаваме управлението и да предлагаме своята алтернатива. Само по този начин обществото ще може да прецени кой какво предложение прави като управление на държавата за отделните сектори. Организационното състояние на БСП позволява ли да спечелите избори и да победите ГЕРБ в настоящия момент? Защо мислите, че само организационното състояние води до победа на избори? Става въпрос за политики, за начина по който те биват предложени и намеренията, които има всяка политическа партия. Едни избори би трябвало да са състезания не между организационните структури, а между предложението, което се прави за управление. Ми казвам го с това, защото ако нямате... Все още БСП е масова партия, най-масовата, и представлява широки социални слоеве с представителство в почти всички населени места. Отговорих ли ви на въпрос? Да, все още. И защо не печелите избори тогава? Има сигурно други причини. Не получаваме доверие, защото... Защото нямате идеи и управленски решения, които да предложите? Не се подкрепят предложенията, които правим. Не се подкрепят явно, така че да дойде БСП на власт предложенията, които правим за конкретните политики. Факт то, от последните искате, избори. Като искате да дигнете данъците, трудно някой ще ви подкрепи, да ви кажа. Вие го приемате като вдигане на данъци. Аз го приемам като повече справедливост при данъчното облагане. А вие не сте така от ниските... Вие сте богат човек. Хайде така директно ще кажа. Колко богат? Как ме квалифицирате като богат? Не сте от тези слоеве, които обикновено социалистите защитават. Това имах предвид.
Смятате ли, че трябва богатите това, че хора народен представител да, плащат ме прави... повече, да плащат повече за това, че са по-инициативни? Богатите хора да плащат за това, че са по-инициативни? Повече, защото са инициативни. Къде го видяхте това в предложението на БСП? Ами... Значи аз смятам, че за да може да има свобода при вземане на решение, то трябва да има и гарантирания минимален доход и минимум, екзистент минимум при съществуването всеки живеещ в България. И поради дълбоките неравенства, породени от последните 8-9 години управление, има нужда от намеса на държавата. Както в реалния сектор да има повече държава, не само като регулатор, така и при данъчното облагане на отделните работещи. Добре. Сега в края това е разговор... повече справедливост. Да. Това е призива на Европа, между другото. Добре. Така е. Солидарност и справедливост. Обаче пък ГЕРБ дига заплатите, ГЕРБ дига пенсиите, но да не влизаме... Нали ви обясних защо ги вдига? Да не влизаме в този разговор. Вдига се водата, вдига се тока, вдигат се всички такси и в следващия момент, ако ГЕРБ не предприеме тези действия, да вдигне част от заплатите на отделни сектори, то страха може да се превърне в реалност. Страха от социално напрежение и от сваляне на Бойко Борисов, така както беше свален 2013 година. Не търсете социален елемент в това, което прави правителството. 2013-та, да припомня, това беше протестите за ток. Именно. За тях говоря. Да. И този страх на Бойко Борисов от протести, от социално напрежение, което през площадите да се стигне до сваляне на правителството, провокира и да има решение за вдигане на заплатите в отделни сектори. Няма иначе никакъв социален елемент в това, което се предлага от правителство за 2018 година. Урязани са социални придобивки, против солидарност в, по отношение на отделните слои в обществото. Работи това. Увеличават се пенсиите и заплатите. Но хайде, нали, наистина да не влизаме в този разговор, защото наистина малко време остана. Мога да ви дам един пример. И то е във връзка с сектор, който наблюдаваме, който взема отношение МВР. Какво се направи в МВР? Ми полицаите ще протестират отново цяла година, вероятно, както протестираха миналата година. Има ли отношение към редовия полицай? Стана ясно, сега като е достъпна информацията, чрез вас, медиите най-вече, за това шесторно убийство, че МВР не работи. Няма е. Къде е ролята на инспектора в МВР? Има некадърен министър, главен секретар, който не се справя с работата си и в същото време имаме и немотивирани и недокомплект в МВР. И какво е отношението на управляващите? Да, към образованието, по отношение на патриотите да имат тази значка на ревера, че мислят и изпълняват своите обещания към пенсионерите, но иначе къде е концепцията за развитието на отделните сектори и за осигуряване на спокойствието на гражданите? За МВР бих казал, че тече много сериозна специализирана операция за издирването на убийца. Господин Огнянов, не го използвайте политически. Ако имаше инспектори работещи, то нямаше МВР с този ресурс първо да е в родното село, в дружба, в гората, а щеше да се знае къде живее въпросния издирван, който е или набеден, или уличен. Никой не знае. Обвинен е вече. Задочно. Добре. Добре. Само, че, нали разбирате, че се хаби ресурс в една система, която ако работи според нормите, които трябва да работи, то до сега щеше да има. Наистина, не искам да. Резултати. Защото ще разширим разговора, ще кажа, че там има един кмет, дето е видял някакъв, че разбила една вила, че живее, стреля в двора, пък не му се е дошло в главата да се обади на полицията. Аз няма да взема отношение към самия конкретен случай, защото мога да говоря политически. Да, и политически ви казвам, че е разградена системата на МВР и е неработеща. И това се вижда. Да се върнем към последните думи, защото ще имаме само една минутка. Причисляват ви към вътрешната опозиция на БСП. Разпиляни ли сте? Има ли... Причислете ме към има ли тези, които са с позиция. Настоящото ръководство на БСП? Или е безалтернативно такова, каквото... В БСП, както и в управлението. Нали виждате за гласуването на въпросната Истанбулска конвенция? 8 на 11. И не винаги ръководителя бива подкрепен. В БСП има хора с позиция и ме приемете, че аз съм един от тези, които имат позиция, която отстояват.
и във вашето студио, и пред органите на партията. Но не ме причисляйте към опозиция, защото не винаги това е продуктивно. Но БСП има силата да чува мнението на, и на членовете на колективните органи, и на редовите членове. Това дава възможността ние да представляваме широките слоеве на цялото ляво пространство за толкова години. Добре. И все още продължаваме и ще бъдем масова партия, представляваща именно работещите, тези, които имат нужда да бъдат представлявани от една социална партия. Добре, ще видим какво ще се случи на пленума, това е следващата събота. И трябва да има до 13-ти. Ще видим дали не е петък 13-ти, но дали ще бъде фатален за някого, ще видим на 13-ти. Благодаря за този разговор. Продължаваме след малко. Тук ще бъде Николай Радулов.